приляхме и към твой моноспектакъл, всъщност. Защото то, просто той, той се пише този подкаст сам от тема в тема. Просто перфектно е, е, перфектна е синхронизацията до тук за свободата и смъртта. Това е едно от най-яките имена, които съм чувал за аудиовизуално произведение. Кажи малко повече за него. Ох, аз а, много мислих тогава за тази, а, за, за това заглавие. Имахме други предложения, обаче аз се запънах за това а, а, за това заглавие. Ами спектакълът ми всъщност тръгна от смъртта на майка ми преди три години, която е повлияла живота ми по изключителен начин а, в много аспекти. Включително и в този какъв човек съм израснала и какви а, морални принципи съм, съм изградила в себе си. Защото аз все пак смятам, че морала е едно от нещата, които ни кръпат. И ни, а, и ни дават възможност да спим или да не спим вечер. И покрай майка ми, която беше човек на изкуството и нейното и това, което съм, как съм наблюдавала от съвсем малка, това, което тя е правила през годините, тя е беше прима балерина, а, в голяма степен изгради началната ми концепция за това, какво е да обичаш страната си, какво е да си патриот и какво е всъщност да обичаш нещо, което не можеш да видиш. Да обичаш нещо, което не можеш да пипнеш и да, и да дадеш цялото си сърце и душа на нещо, което няма. Няма материално измерение. И в последствие тя, тя почина 10 дена преди да започне първата ми кампания. Всъщност, когато майка ми си отиде, аз станах политик. Нека така да го кажем. И деца се казва, живота ми към този етап се дели на живота ми, когато имах майка. И на живота ми, когато съм в политиката и няма майка. И а, спектакълът ми е за. за изобщо за. за децата ми, за комунистическите години, за какво е да живееш без свобода, какво е да живееш, какво, как, как, какво е да си дете на социализма. И след това прилива в това всъщност какво е патриотизма, какво е любовта към страната, какво е майката, какво е свободата. И. И просто и беше начин за мен да, да се разделя с майка ми. Финално. В смисъл, защото трябваше по някакъв начин това да се случи. Тя представяше ли си, че ти ще влезеш в политиката? Ами тя знаеше в последните си дни и бях казала, но тя вече беше в много тежък етап на живота си. Край на живота си просто кимна и каза, маме, каквото решиш, баща ми и до сега казваше, толкова я, толкова ме я, че майка ти не може да доживее, толкова ще се гордее. Защото имайте предвид, че аз съм отгледана в семейство, в което професията политик беше най-страхотната на света. Майка ми ми бяха обикновени хора, ми беше, е, беше сега, вече той е жив и здрав, нали? ходилен техник, майка ми беше балерина, но винаги у нас а... Аз израснах с а, незаконните редия, Deutsche Welle, гласа на Европа, гласа на Америка, свободна Европа, а, извинявам се, нали, а, а, с а, Маргарет Тачер, с Роналд Рейган и така нататък. И когато станах на 13 и дойде демокрацията, след училище ходех си на тефтерче зад Народното събрание и събирах автографии на народните представители, защото смятах, че това е. А, а те някакви дърти агенти там, мога да си ги представя, просто тук нещо ми се повдига. Да, за мен това беше, това са единствените хора, от които съм се била в автографи, само мога да ви кажа, за мен народният представител беше най... И ще ви изложа, ако ви кажа, че съм се мечтала да стана политик, защото никога не съм смятала, че съм достойна за тази професия. За мен е. Аз разбирам, че ние тук гледаме българските политици в някакви аспекти. Но аз съм гледала винаги, от съвсем малко съм била научена да гледам политиката в световния мащаб, А по това време, в което аз израствах, имаше едни лидери, които предопределиха Европа. Аз съм роден 1977 година и ам, тяхното наследство, битие и така нататък, предопредели съдбата на Европа в много отношения. А, и за мен е политика беше най-омнипотентният човек във всяко едно отношение. Това е човекът, който разбива абсолютно всички ресори. И в интерес на истината, сега, когато работя, да, естествено, че съм доста по-боса в някои ресори, но ти, когато влизаш да гласуваш, няма как да не знаеш какво правиш по всички ресори. Абе, да има как. Не има, глам, но не би трябвало. Ой, колеги, има как -то. Не би трябвало. Но... Как го каза? Омни? Омнипотентен. Омнипотентен. Падам, човек. Какви <сък> думи се използват в канала ми? <сък> Чешно, Извинявам се. Да, като каза, нали, лидерите от едно време. Къде отиде това лидерство в момента? И защото отсъст. И защо всичко изглежда толкова изхабено на вашия политически терен? За България ли говорим или по принцип? Абе и по принцип. И по принцип, Като нали? гледай. за То това на Запад, попитах. Да, да, да. Много бързо прекъсване на разговора ми с летящата козила Ерато, за да ви кажа, че много интересна бройка все още не ме следва в YouTube. И тя е 69%. 69% от вас все още не са се абонирали. Това трябва да се поправи. Тази грешка е непростима. Колкото повече от вас се абонират, толкова повече аз ще мога да разчитам на това да повишавам качеството и количеството на това, което създавам и да ме гледат, разбира се, все по-голям хора. Това, което правя, то е за вас. Наградете ме с subscribe, камбанка. Мерси. Ох, ми, а, много се разглезихме. Това е, говоря, тук започвам в европейски мащаб да говоря и много се разглезихме. Ние не си даваме сметка, че това може би е бил най-богатия, свободен период в изобщо в историята на европейската цивилизация. Аз имам дъщеря на 20 години, дъщеря на 14 и син на 9 и дъщеря ми, която е на 20, чак сега започва, гледайки по-назад във времето, филми, обсъждаме си снимки и така нататък. Каза, мамо, ние дори не... Щото, като сме си говорили, аз, нали, буча като някакъв Дженекс, а, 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 X, нали, супер досадна, а тя е И тя каза, мамо, ти разбиеш ли, че аз не мога да го почувствам? Аз не знам какво е да съм била гладна. Защото аз, Жан Виденовата зима, Лукановата зима, ние се събирахме приятелки и си говорихме и аз казвах, а, пом... и си казахме, ти помниш ли, когато ядохме грах? Боже, колко ми седе грах! И моята приятелка казваше, ай, един един Грейв от представя си. И двете си имат такива чиния с грах и един Грейв и такива и седиме на, на стълбите на френската гимназия и сме умираме от глад врат направо. И... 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 Абсолютно същите разговори имах в Сървайвър. Едно към едно. Вие сте имали реалити тук. <laughs> <Да, laughs> Виденовата да, зима да, скандал. Да. Едно към едно Слеса, в са как, разговори. Какви? Какви? Тук им, им, Маги ми казва, мамо, виж, аз не... Аз се опитвам да те разбера, но не мога да го почувствам отвътре. Не, не мога. Аз съм си записала в дневника от 96-ви до коя година, че майка ми размера на пенсията е била 2 хляба и пил, половин килограм сирене. 2 хляба и половин килограм сирене. Как бе за един месец ли? Да. Два хляба и половин килограм си Не ни питайте как сме оцелели. Нямам идея. Хората си нямат представа как, а, как, как сме гладували, а, а какъв късмет, че майка ми тогава се зароби и отиде да работи в чужбина в едно мазе. Няма, нали, няма да влизам в тази, за да може да оцеле семейството. По това време обаче Европа цъфтеше. И слава Богу, че съвтеше, защото ние успяхме от абсолютната криза, когато дойде Иван Костов, просто да издърпа като барон Нюхаузен, просто да хване България, да издърпа и с един шут да я вкараме в Европейския съюз, за да може, нали, всъщност ние да започнем да дърпаме, да дърпаме. Просто един отворен прозорец и ние успяхме да прелетим през него направо невероятно. А, ама народа не беше питан дали иска в Европейския съюз да реагира малко като един интернет трол. Нали знаете, че ако тогава народа го бяхме питали, ще да гласува с 97% за. А uh -huh. uh, Европа обаче позабрави откъде е тръгнала, какви uh, злокомни uh, периоди е преживяла и колко е тежко. И някак си Европейския съюз изведнъж, началото на 2000-та година, край на 90-те, началото на там, първите години на 2000-та година, някак си реши, че свободния пазар че ни, uh, ще ни реши всички проблеми в веки веков. Знаете, в Яма написа края на историята и зуб, всичко беше тип топ и нямаше никаква нужда повече да, гледа да отглеждаме свирепи лидери с остром, бързи движения и абсолютно безмилостни, когато се види на къде отиват нещата. И как, как завърши цялата работа? Завърши това с една Германия, зависима от руския газ, зависи с една Германия, която беше абсолютно слаба, с една Европа, която зависи от Америка за оръжията и с една Европа, която вместо да инвестира като луда в иновации преди 15 години, да набива милиарди там, Смята се, че свободния пазар ще е спаси от всичко. Да, но един ден, една сутрин се събудихме и се оказа, че войната в Украина е започнала, оказа се, че Доналд Тръмп е малко особен, нали, оказа се в един момент, че а, а, нямаме достатъчно а, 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 защитни механизми и ако дойдат тук ще ни направят за 5 минути на нищо. Айде, не за пет, че французите се пак, нали, Макар че сега започнахме да поддържаме вече. Да възстановяваме отбранителната си способност. Но не знам дали погледнахте доклада на Марио Драги, искам да ви кажа, че той почти дето не е обявил Европа за, за, за економически труп. Ние сме толкова назад. Толкова назад. Ние сме едно бавно, старо животно, което е, а, за съжаление, продължава да бъде управлявано от а, хора, които трябваше да бъдат сменени по върховете на Европейския съюз. Тук в България. А, тази, а, всъщност тази част от а, залиняването на Европейския съюз а, се отрази много хубаво с едни прекрасни 12 години управление на ГЕРБ, които обаче трябва да признаем. Бяха с одобрението на госпожа Меркел и с одобрението на Путин. Смисъл, и ние тогава се питахме, аз поне се питах, още не бях политиката, но винаги съм така била доста а, ориентирана та, коментирам политик, да коментирам политиката. Винаги съм се чудила как така човек а, е добре с Путин и с Меркел. И всъщност, като започна войната в Украина и разбрахме всъщност Германия, какви зависимости всъщност дългосрочни е, с, с какви зависимости се е здобила, разбрахме и как се случват тези неща. И в момента да стоиме пред една устаряла, ослабена Европа, която има проблеми с много неща, с човешки капитал, с а, застаряваща нация, с, а, с отбранителна способност, с, не, с аб, невероятна бюрокрация, която обаче е обосновена от това, че всяка държава има свое собствено мнение по всеки един въпрос. С невероятно сложни схеми за финансиране, изключително бавна. И просто. Пръсто ще ни задминат по един брутален начин, ако не вземем много бързо мерки. Правили се тогава повечето популисти, които крещят точно, че Европа има нужда от реформа. Изначална реформа, предоговаряне на нашите условия в Европейския съюз. Знаеш, Ами, зависи какво имат предвид, защото... Скъпи приятели, ако епизодът с Елисавета Белобрадова вие е харесал и така ви е идва отвътре да си пуснете още един мой... Карлос Насар е вашият избор. Едно на едно с Карлос Насар. Тук, сега, давай!